Невероятно събитие, невероятни емоции. Искам да поздравя отново организаторите, домакините, хилядите българи, които дойдоха. Това ясно показва, че България се пробужда и отхвърля нихилизма и подмяната. Няма как да излезем от кризите и да градим устойчиво бъдеще без родолюбие, без да уважаваме нашата родова памет, традиции и нашите предци. И аз мисля, че това, което казах на сцената, стотиците малки гайдари, които излязоха на тази сцена, със своята покъртителна музика ни дават вярата, че България ще пребъде. Господин президент, един актуален въпрос, свързан с посещението на премиера в Вилнюс, срещата на върха на НАТО. Адекватно ли се държа българските управляващи и премиера? И какво смятате за третия транш на военна помощ за Украина? Аз мисля, че е крайно време да започнем да мислим трезво и обективно за войната в Украина и за нашето отношение към нея. За съжаление, точно в такива критични времена българските управляващи нямат собствено мислене, нямат собствено мнение и позиции. Трябваше ли големите държави членки в Вилнюс да заявят, че ускореното приемане на Украина в НАТО в момента е абсолютно неприемливо, за да почнат и нашите управляващи най-сетне да сменят позицията си? Помните, точно заради тази разумна позиция, те яростно се нахвърлиха с критики срещу мен миналата година. Трябва ли да чакаме, освен министър на отбраната на Великобритания, който само преди дни заяви, че не може Великобритания да бъде склад за въоръжените сили на Украина, да чакаме и други министри на отбраната да го кажат, за да спрат нашите управляващи да гледат на българските въоръжени сили като склад за въоръжените сили на чужда армия. Изобщо, виждате, че нашите управляващи се опитват неистово да ни убедят, че изпращайки военна помощ, те повишават нашата сигурност. Напротив, всички виждаме, че този конфликт се задълбочава категорично. Жертвите стават все повече. Той, колкото повече оръжие поглъща, толкова повече загинали хора, толкова повече разрушения, толкова по-голям риск, толкова по-дълго ще се точи тази война. Доклада на това се показа, че има опасност. Според вас има ли опасност за нас? Искам да стане ясно, че Украина настоява да води тази война. Но също така трябва да е ясно, че сметката се плаща от цяла Европа. И тази война има много измерения. Пак казвам, то не е само чисто военно. То има икономическо, има социално, има политическо измерение. Тя е заплаха и риск за цяла Европа. Няма МВР, няма българска армия. Знаете, че в военно положение всичко е едно и това е националната сигурност на България. Как ще коментирате и формулата за разпределение на комисиите в Народното събрание? Въобще следите ли политическия процес, какво се случва в парламента? Очевидно е, че циничният сценарий от записите е в ход. А формулата е много проста. Та е власт срещу легитимация, разбира се, за сметка на измаменият български избирател. Благодаря.